Тези детайли трябва да са внимателно обработени, ако държите на качествения финиш. Отнема доста време, но все пак клиента за това плаща и сме длъжни да го направим както трябва да се направи. Отделете малко повече внимание на местата, където е рязан МДФ. Ето тук вече съм го пришкурил и е готово за нанасяне на втори слой праймър. Ако отделите малко повече време при подготовката, ви гарантирам, че ще спестите време при финиширането на всички тези детайли. Защото когато част от тези детайли имат видими дефекти при финиша, се отстраняват изключително трудно, специално на Eggshell. Сега ще продължа и ще мина всички тези детайли, ще ги пръсна. Този гардероб е в червен цвят. Вратичките вече са ми подготвени. Тук съхнат останалата част от вратичките. Имаше червен или розов зинзър. Ползвахме зинзър Bullseye 1, 2, 3. Това е 30-минутния зинзър. Вътре съм добавил цвят, който да ми отцвети самия зинзър и да стане малко по-тъмен и да не е бял, защото всеки знае, че червеното е най-трудният цвят за работа с него. Покривността му е доста трудна, в зависимост каква е боята, зависи от самите молекули, които са вътре в самата боя, така че за хората, които държат да имат червени детайли в къщата, като червени мебели, червени гардероби, червени стени, моя съвет е наблегнете на качествени бои, които наистина да са с добра формула и които да покриват. В най-добрия случай ще покрият на 3-4 слоя боя. Лек и спорен ден за сега от мен. Аз продължавам. Ще ви покажа, когато започна да пръскам втория слой праймър и финишните ръце.